Глобална конспирация за утвърждаването на Земята като кръгла е започнала преди столетия, за да втълпява на човечеството невярната идея за сферичността на нашата планета. Сателитните снимки са умишлено подправени, за да се заблуждава човечеството за истинската същност на планетата. Ако теорията за плоската Земя се окаже вярна, това ще промени изцяло знанието за развитието на цивилизацията. Възможно е дори да приемем, че ние наистина сме част от глобален вселенски експеримент и не сме допускани в космоса. За да е пълно подчинението, различни фактори фабрикуват умело съзнанието на милиардите жители на планетата, твърдят от Дружеството за плоската Земя. Противниците на тази теория от своя страна са изправени пред задачата да убедят всички скептици в правотата на думите си и привеждат като доказателство теорията за относителността на Айнщайн и научните трудове на математика от 19 век. Николай Лобачевски. Професор Рангелов, избрахте да проведем този разговор в Музея Земята и хората. И вероятно в нашия разговор ще стане дума точно за Земята и точно за хората. Напоследък, една скандална хипотеза придобива голямо значение в интернет пространството и в сериозни медии. Тезата, че Земята е плоска. Как лично вие си обяснявате всичко това? Впечатлението, че Земята е плоска, се налага все повече и има все повече привърженици. Каква е причината според вас? Абсолютно вярно е, че се намираме на място, където всичко е дълбоко свързано с Земята и най-вече с красотите, които ражда Земята. Залата на гигантските кристали е следствие на едно дарение на нашия съгражданин Илия Делев от Бразилия, който постави този музей на европейско равнище. По света има всякакви тези, една от които в момента наистина много нашумя, свързана с това, че Земята е плоска. Появяват се все повече привърженици на тази теза. Аз ще спомена за това, че някой си Мохамед Юсуф, шеф на Боко Харам, не знам си къде си, бил активен привърженик на тази теза. Рапъра Боб пел в своите песни също подобни неща, свързани с тази идея. И не само това. Вече съществуват цели общества, които казват, Земята е плоска, нас ни манипулират, като ни казват, че Земята е кръгла, учат ни още от детските години, че това е така, а всъщност то не е. Дори са правени научни експерименти да се изследва кривината на някои езера, които би трябвало да отразят това, че Земята е кръгла, и свръхточни измервания показват, че всъщност няма никакви ефекти на закръгленост. Откъде идва загадката? Аз ще започна от древността. Още от най-дълбока древност първичната идея е, че Земята е плоска. Това е началото на представите на хората на тази планета за нейното състояние. Всички помним Питагор, той казва, най-късото разстояние между две точки е правата и въвежда правия ъгъл. Малко по-късно в средновековието Декарт въвежда правоъгълната координатна система и от този момент живота на човечеството се облекчава значително. Всичко си идва на мястото, така да се каже. И започва масово строителство навсякъде по света, строят се огромни катедрали, строи се Ватикана, строят се други, Кьонската катедрала. И всички те се базират на основния принцип, че Земята е плоска. Между впрочем, и до ден днешен, всичко построено на Земята се базира на хипотезата, че Земята е плоска. Нито едно строителство от страна на хората, на каквото и да било съоръжение, сграда, мост, ЖП линия, Китайската стена, каквото искате, древните египетски пирамиди, всичко това стъпва на хипотезата, че Земята е плоска и тази хипотеза върши отлична работа. Нито едно от тези строения не е паднало. Защо така? Аз имам моя отговор, но това не е отговорът на професор Бойко Рангелов. Затова ще ви помоля да бъдете още по-конкретен. Как така едва днес, стотици години след обявяването, че Земята е кръгла,
тази хипотеза отново придобива такива мащаби? Моят отговор се корени в няколко фактора. Ние ще се спреме на най-накрая на това, което според мен провокира тази идея, но сега да видим контратезата за това, кога се появява идеята, че Земята е кръгла. Откъде се ражда това? Откъде на къде хората, след като години наред ползват плоскостта на Земята, за да построяват всичко, което им върши работа. И до днес? И до ден днешен и продължава това. Това всеки геодезист ще ви каже, че когато той планира и проектира някаква сграда, основната му хипотеза е, че стъпва на плоска Земя. И изведнъж, откъде на къде, идеята за кръглата Земя. Сблъсъка е някъде в средните векове, когато системата на Птоломей за това, че всичко се върти около Земята и така нататък, започва да бъде подлагана на съмнение. От цялата тази история най-силно пострадва Джордано Бруно, когато палят накладата за идеите, които проповядва. И след това идва Коперник, който живее в същата страна, заедно с Галилей, който живее в същата страна, които казват, не бе, Земята е кръгла. Откъде на къде? Идеята се ражда от това, че Галилей измисля първия телескоп и започва да гледа другите планетни тела, другите планети, Луната, която съвсем видимо на небесния склон е кръгла. Оттам полека-лека започва тази идея да си пробива път и революцията настава в момента, в който човек се издига малко по-високо над Земята. Тогава той започва да отчита, че има кривина и че не най-близкото разстояние между две точки е права линия. Ражда се геометрията на Лобачевски, която казва, едно изречение променя само. Тя казва, не е правата линия разстоянието между най-малкото разстояние между две точки. И оттам нататъка тръгва цялата тази философия, която доказва, че Земята е кръгла. Но ще ви прекъсна веднага тук. Каква е тази основна движеща сила в неговото съзнание, за да стигне точно до тази мисъл? Аз не съм бил в мозъка на Лобачевски по това време, да, но според мен вече започва да се появяват факти и данни, които казват все повече, нещо не ни се връзва. Например, всеки от нас е виждал слънчево затъмнение. Всеки вярва, че сянката на Земята застава пред диска на Слънцето и там очевидно сянката е кръгла. Нали, овалчето дори, не само това. Кривината, която има Земята на полюсите си, където тя е сплесната, практически не личи върху диска на Слънцето, когато имаме слънчево затъмнение. Не само това. Например, най-високите планини, които са на Земята, също не личат като неравности върху сянката на Земята, когато тя е пред диска на Слънцето. Всичко това се обяснява с едно много просто нещо. Простото нещо е, че Земята е огромна. Оттам нейната кривина практически не се забелязва. Тя започва да става видима, когато започва да се развива въздухоплаването. Издигат се балоните, виждат, че движението от една точка до друга не е по права линия. Започват да се появяват самолетите, пилотите виждат, че на хоризонта Земята се заобля. Започват да има междуконтинентални полети на самолетите, които летат, аз няколко пъти съм летял от Москва за Нью-Йорк през Северния полюс, защото оттам е много по-близо, отколкото ако се движат по меридиана. Поради тази причина, хипотезата, теорията на Лобачевски се оказва твърде ефективна, твърде добре работеща и оттам нататък всичко това, което децата учат в училище, се базира на идеята, че Земята е кръгла. Точно тук е и голямата конкуренция на двете хипотези, професор Рангелов. Как да се ориентираме в двете? Казахте балони. Как така един човек лети на 38 км, за да скочи с парашут? Спомнете си този опит. Естествено. Земята се върти с 1600 км в час и той пада на същото място, от което се е издигнал, като се е издигал нагоре повече от 20 минути.
Абсолютно коректен въпрос и аз се надявам ние с вас да видим коя от тезите е правилна. Дали тази, че Земята е плоска или дали тази, че Земята е кръгла и как да я докажем. Защото въпросът за вярата е нещо много, много, много ценно. Всеки от нас не може да живее без вяра. Между впрочем, тук наблизо е разстрелян един гениален поет Вапцаров, който пише най-грандиозното стихотворение, свързано с вярата в света. Няма друг такъв пример и това е със сигурност. И той казва, само зрънце, моята вяра да вземете, аз съм сринат, аз съм нищо, аз съм. Но въпросът за вярата не е свързан с въпроса с науката. Вярата е много силна в духовния мир, в религиите, но в идеите на науката вяра няма. Емоции там не играят. Всичко такъв се базира случай на факти, и числа и експерименти. Сега чуйте моята дума. В такъв случай, в науката днес всичко се базира и на една друга дума, на която според мен се базира съществуването на цялата цивилизация и това е думата доверие. А науката днес започва да губи своето доверие заради много укривани факти, заради много странични хипотези, които се появяват и атакуват научната догма, създавана столетия наред, както от Ватикан Сити, така и от други институции, незнайно защо придобили славата на институциите, създаващи фактологията в науката. И последната истина. Само че, да, да. Само че не да. Е така. И аз ще се опитам да все пак мое разсъждение да демонстрирам по темата. Намираме се в епохата на максимална информираност на човечеството, каквато човечеството не е преживявало никога през своето развитие. Откъде на къде изведнъж се появяват теории, хипотези, противоречащи на официалното? Ами, отговорът според мен е прост. На първо място нас се опитват да ни манипулират тотално по всички линии. И ние сме лесни за манипулиране. Въпросът е защо? Тук се сблъскват двете тези, които аз ще се опитам да развия съвсем кратичко. Човечеството ужасно много харесва, масово хората харесват да се сблъскват чудеса. Това е свързано с усещането на човека, че е хубаво да има чудо и то да му промени всичко, което е около него, да му стане интересно. Само да не си противоречите с Вапцаров и вярата. Другата... Защото чудесата кореспондират с вярата. Точно така е. Другата теза, която обяснява това, е въпреки грандиозната информираност на хората, те не могат да извадят есенцията, истината, от тази грандиозна информираност. И тук стигаме до един феномен, на който аз винаги съм се удивлявал. В България единствено в света се ражда институцията читалище. Читалището не е място, където хората да се учат да четат. Няма такова нещо. Училището е мястото, което учи децата да четат. Читалището е мястото, където хората трябва да отидат и да се образоват. Тоест, да вадат есенцията, истината от това, което четат, а не само да четат и буквите да им минават пред очите, както между впрочем се случва масово с сегашното поколение. Така че, когато стигнем за вярата и за противоречието и за чудесата, аз се връщам на тезата. Някои институции много успешно използват желанието на хората за чудеса, да вярват в странни неща и така нататък. В този смисъл най-силна е религията. Тя се гради на това, между впрочем. И от другата страна стоят политиците. Какво става? Хората обичат да бъдат лъгани. И бързо забравят, че са били лъгани. Избират едни, втори, трети. Аз не искам да влизам сега в политически тези, но това е факт. Ако се загледаме, всеки ще го види. Визионерът Джордж Оруел, превърнал се в предсказател за бъдещите поколения, отделя внимание на теорията за плоската земя в част от своите дневници. Заслужава си да проследим въпроса, казва Оруел, за да хвърлим повече светлина върху състоянието на съвременното знание. Защо наистина вярваме, че Земята е кръгла? И как би могло да бъде иначе, след като обемът на знанието е толкова необятен, че самият експерт се оказва невеже веднага, щом отстъпи в страни от тясната си специалност?
Ако бъдат помолени да докажат, че Земята е кръгла, повечето хора не биха се поколебали да възпроизведат рехави аргументи. Те биха обяснили още в началото как всеки знае, че Земята е кръгла. И ако ги притиснете по-нататък, биха си я досели, възкликва авторът на 1984. Но къде тук хипотезата за плоската Земя се пропуква, за да повярваме, че тя не е такава? Веднага отговарям на това, за което започнахме нашия разговор. Всички експерименти, свързани с космически полети, било то в или извън Слънчевата система, с измервания на гравитационното поле на Земята. Между впрочем, има теза, че Земята е куха отвътре, но това е тема, може би, за друг разговор. И други подобни тези се сблъскват с неопровержимите факти. Пак отивам нататъка. Очевидното не винаги е вярно. Ние, например, не виждаме микробите, които ни атакуват, но тежко ни разболяват. Но ние знаеме, по някакъв начин, науката ни е показала, доказала, че причината за това са тия микроби, трябва да си мием ръцете след като ходим в туалетната. Та в този смисъл, видимите факти, експлоатацията на една теза или друга, начина по който живеем, това, че живота ни се подобрява от ден на ден в материална гледна точка, всичко това подпира силно тезата за това, че Земята е кръгла. Но аз ще ви покажа един прост експеримент, който е достъпен за всеки ученик от четвърти клас, даже по-рано. Това е карта на света. Прекъсвам ви тук, за да направим кратка пауза, през което време аз ще поразсъждавам над експеримента, който искате да ни покажете и всеки един от нас може да направи. Най-успешната методология за управление на масите е да ги заблуждаваш като лъжеш и никога не казваш истината. Една от най-величавите заблуди на съвремието е, че Земята е кръгла. Членовете на Дружеството за плоската Земя и до ден днешен отричат сферичната форма на планетата и уверяват, че това е фалшификация на Ватикан Сити. Дори в наши дни е невъзможно да бъдем 100% сигурни в налаганото още от най-ранна детска възраст твърдение, че Земята ни е кръгла. Живеем под купол, обсипан със звезди и нямаме ни най-малка представа за истинското измерение на грандиозната измама. Противниците на хипотезата пък не спират да обвиняват привържениците в необразованост, научна некомпетентност и дори глупост. Професор Рангелов, здравейте отново. Аз съм голям привърженик на хипотезата, че Земята е плоска. Вие се опитвате да ме убедите, че тя е кръгла. Обещахте да покажете един експеримент, който всеки един от нашите зрители може да направи. Да видим дали този експеримент ще ме убеди, че Земята е кръгла. Да, всеки човек може да го направи. Експериментът е следния. Ето, изрязал съм си една карта на Земята, която всеки може да намери в интернет. Тя е в мащаб някъде от порядъка на около 1 към 60 милиона, може би. Не съм много сигурен, все пак точният мащаб не е верен. Хайде сега да си представиме, това е плоско, нали? Тук няма никакви шменти капели. Да. Хайде сега да си представиме, че започваме да увеличаваме този наш модел, който сме си изрязали, все повече и все повече и все повече и все повече, така, че той да достигне мащаб 1 към 1. Тоест, да стане този размер, да отговаря точно на позициите на всяка точка от него върху земната повърхност. При всички случаи, вие не може да направите това, ако го държите в този плосък вид. След някакъв момент нататък, то ще започне да се огъва и да придобива формата на кълбо, за да бъде адекватно на това, което е представено върху него. Всяка точка от картичката, която държа в ръцете си, да съответства на реалната точка върху земната повърхност, която е изобразена върху картата. Но как така нито един снайперист не се съобразява с движението на Земята? И това са фантасмагории. Как така, професор Рангелов, нито един,
който е летял на самолети, включително и вие, когато направи една обикновена снимка, се вижда хоризонта до неговия безкрай. Как така в езерото Мичиган отново е направена снимка, на която се виждат от сградите от другата страна на езерото? Връщаме се на тезата за онзи човек, който се качи на не знам си колко километра, за да скочи надолу и да падне там, където го чакаха камерите. Нали как стана също? Така? Да. Ето това е. А Земята се върти през това време с 1600 км в час. Върти се и то здраво се върти. Много бързо се върти. Тук стигаме до това, което в науката се нарича теория на относителността. Всичката тая история, която ние с вас сега разискваме, да, разглеждаме и дискутираме, се е появила в ума на Айнщайн и той е започнал да мисли защо е така. И е решил въпрос. Решил го е доста елегантно и просто. Той е забелязал, че когато ние се движиме с превозно средство, ако в превозното средство има мухи, те изобщо не се влияят от това дали е спрял превозното средство или пък ускорява своето движение. Самия аз съм се возил в Япония на влак, който се движеше с 300 км в час. Мухите, които странно защо се появяват в японските влакове, там е доста чистичко между другото, си летяха около нас, независимо, че влака се движеше с 300 км. Според всичките наши преки усещания, те трябваше да стоят залепени за стената и да не могат да се отлепят. Защо летят в такъв случай? Това е теорията на относителността. Това е свързано с координатната система, спрямо която ние мерим движението. И в този план се връщаме на хипотезата на теорията на Лобачевски. Той прави нещо много просто. Вместо Декартовата система, която е три координати под прав ъгъл, той казва, аз ще въведа една координатна система, например, в центъра на Земята, която описва положението на всяка точка по света с една единствена права линия. Вектора от центъра на Земята към точката. Всички други параметри, за да я определя местоположението в пространство, се диктуват от два ъгъла. Хоризонталния спрямо вертикалата и плоския спрямо хоризонталната. Два ъгъла още добавя в тази координатна система. Имам още стотици въпроси към вас. Примерната координатна система... Само една секунда, искам да ви кажа колко време... Само да ви кажа, остават около 5 минути, а имам още десетки въпроси от нашите зрители, които са изпращали на нашия интернет адрес и на новотопознание.com. Професор Рангелов, но това по никакъв начин не доказва или поне не ме убеждава, че всъщност ние не живеем под един купол и никога не сме излизали в космоса и че всъщност Слънцето и Луната се движат като по циферблата на часовника. Това е тезата на Птоломей, между впрочем, и тя е битувала векове в познанието на хората. Той казва, да, всичко това е така, купола седи отгоре, Луната се движи, между впрочем учените по това време изчисляват положението на Луната с помощта на десетки и стотици таблици, които точно разработват, за да знаят кога Луната къде застава. И това им помага да обяснат водните приливи, кога ще има повишение на водното ниво. Но това прави ли ги по-глупави? Не, в никакъв случай, това им върши работа. Но се оказва, че е твърде сложно, за да отрази пряката реалност, която всъщност е видимата, т.е. невидимата реалност. Но дори древните египтяни са знаели, че Земята е плоска. Да. И тя живее в друго измерение. И древните индийци правят същото, и древните китайци правят същото, изобщо всички древни цивилизации. Но с какво ние сме по-образовани от всички тях? Не, ние не сме по-образовани, ние сме просто по-прагматични. А тази прагматика ни е докарала до това, че искаме да летим високо с самолетите, да изстрелваме космически кораби, да стъпим на Луната. Сега се готви експедиция на Марс. Дай Боже! За второто съмненията са много големи. За експедицията на Марс почти съм уверен, че няма да стъпи човешки крак там поради ред причини. Не възразявам, но нека оставим това на бъдещето. А ние с вас да се опитаме да живеем тук в реалността. Между впрочем, отново ми идва на ум един пример, който
със сигурност може да бъде в подкрепа на идеята за плоската земя. Защо хората в Австралия и Нова Зеландия не падат? Те стоят надолу с главата ли? Не стоят надолу с главата. Защо? Аз ще се опитам да ви дам един такъв аналогичен пример за това как кълбото става плоско. Представете си един голям балон, който започваме да надуваме, голям балон с уста. Ако сложим една мравка върху него, за мравката балона ще бъде кръгъл до един момент. Когато той стане по-голям от тази зала, в този момент мравката ще почне да се движи по абсолютно равна права линия. Когато надуеме балона до размерите на земята, всеки от нас ходи изправен, така както мравката не пада, когато обикаля около балона, който и се вижда достатъчно голям. Но вие говорихте преди малко за нещо изключително важно, на което обърнах специално внимание в разсъжденията си до тук. И то е манипулацията. Професор Ангелов, на финала на този разговор, нека да разсъждаваме за минута-две. А ако голямата манипулация всъщност е кръглата земя, а ако Айнщайн не е този, който е, а ако човечеството за пореден път след тъмните години на инквизицията е вкарано в чудовищна манипулация, то в такъв случай ние къде се намираме в степента на нашата осъзнатост? Аз бих казал в степента на нашето познание. Може би ще дойде ден, време, когато отново хипотезата на плоската земя ще бъде достатъчно силна, активна, за да бъде практически приложена в ежедневния живот. Защото вече стана дума за това. Ние имаме многократни примери за това, че всичко, което правим, съобразяваме с плоската земя. Имам предвид начинът на битовия ежедневния живот. Когато обаче тръгнем към космоса и по-далеч, когато започнем да имаме комуникация с цивилизации, които са извън нашите представи, аз не знам какво би могло да се случи. Дали тези хора не биха вдигнали завесата, и не биха ни казали: господа, вие живеете на плоска земя, не си мислете, че тя е кръгла. Професор Ангелов, благодаря за участието. Отворихме една голяма дискусия, която вероятно ще продължи и на новото познание.com.